Опичилась. Свързан. Съртове е някакъв Майнкрафт. Вижда някакъв човек, който ще подкрепя. Ела тук, сигурен се. Ето моят приятел. Ето е диамант. Искам диамантите ти, човек. Аз съм. Имам ли че... Сега ми аватар Анк от детското филмче. Не. Не ме гледайте така. Така, значи... Ще взема вещите. И ще си ги сложа. После ще не ми се отжават. Но, такъв си живота, не подадлив. Така. Бум. Взимам стали. Съжаление, няма монтаж. Но, раздавай както. Къде е диамантът? Ела тук да те отцепя. Умееш ли бе? Ще ти върна нещата спокойно. Така. Аз съм Теми от играта Undertale. Това ще си запазя, човек. Може да ти дам тия работи, които... Що имаш пълни клонове? Моят череп. Ах ти. Къде са на черепи? Имаш някакъв там смет. Ще давам ти нещата. Ей! Ти! Яла! Яла така. Бягай бе, да не съм те видел. Ну да бе. Какво? Човек не ме... От къде има вижда бе? Това съм някакъв аватар. Има... Окей. Сега... Аватарка. Аз съм повидите... Въздуха, който е гледа, ще знае, че той е главният герой. Ей! Я съм диамантен. Я съм диамантен, бобе, ей! Така, ПВП, ей, ПВП сме! На ти! Ей, асасин! Нали не сме... Асасин, годе! Асасин, ти използваш щитове, бе, асасин! Да, бе! Кинг някакъв си там. Да не си кит. Кит, бе, кит. В лицето ти ударям. Що не се ударяме? Ей, админа! Що не се ударяме? Ударяме се, окей, ясно. Искам да убия. Човек. Дайте ми ечен до дяволки, моля се. Админе, аз те обичам. После, че не съм уместил на всички да кажа, че ще се вземе за теб. Лалол. Човек, да се разбереме по мерния начин, ай? Виждам, че си на 10 и си по-малък от мен, но... Човек, ти имаш по-добър меч. Човек, я не ме удари, бе. Човек! Админе, убий го. Ленив съм. Така. Има някаква овца и тук има ли спалня? Това е как? Далчо, дай банан, човек. Човек, може ли ти се остави ме на мия, бе? Искам да си живее спокойно жива. Админе, убий го! Админ, kill please. Админа.
Човек, да се вземе по-нормалния начин. Ай. Там е декато пак. Ой, би. Оставаш ми най-накрая. Окей, ще взема по-добър топъл. Тук е добре. Аз съм имал лоу. Ти ли ме бе, стелеш бе? Ти ли ме, дали, стига си летял. Читал ли си бе? Админе той я читай. Изчезна! Не, че се записвам и жестоко. Господин Диамант, вие какво правите? Къде ми сте бе? Дали? Стига бе си. Стига си на... Донеси на нас шолом, стига си читал бе. Дали? Аз се падам. Админ. Добител. Човек да се вземе по мене. Нет. Ай. Стига си бе летял, читалин. Стига. Админе, убий го, ха-ха-ха, изнасилваме те. Дали. Админе! Админе, вие се оправите с него. Той е чити. Бягащът е бебен се. Стигам се. Да бе. Как падна от света бе? Ей. Как падна бе? Дали. Ей, ти какво правиш горе бе? Дали. Аз ще. Виждам, че си гол. Що запитва бе? Ако сега не го стрелят, бе. Окей, мене сега не знам да го накажем бе до излизане на това е. Що бе излизна бе? Той знае само да излиза. Това над домина не е нов. Что мы идем на что-то? Извиняюсь, админы, извините, слова я дала ты. Я не знаю, где я дал. Ну? О, поправите ли? Молния, яка молния бе, лошо, че този е дал, не е на това. Пет, Макс Пле, Пет из Сонео. Ти как си на дървото бе? Добре. Да, го няма на това лошо. Админе, как сте? Къде ти? TNT? Админ, статуя, моля се. И не знам дали това е края. Но я да ще снима скоро. И довиждане. И подпиши. Къде довиждане.